В днешния епизод ще ви науча как да си направите тази хартиена подложка за чаша. Виждате, тя все още е с конец. Ще разберете по-напред в епизода защо. А ако все още не сте се абонирали с камбанката, можете да го направите сега, за да не изпускате нищо от новите ни творчески епизоди. Последвайте ни и в TikTok и Instagram, които ще откриете долу в описанието. А сега да започваме! И така, приятели, необходимите материали от онлайн магазина на MartBG са тези три вида хартиени сламки. Ще ни трябва крафт лепило и четка. В днешния епизод ще направим хартиена подложка. За целта си отваряме хартиените сламки и си вадим по няколко от всеки цвят. След което ще трябва да ги смачкате, за да станат плоски и да може лесно, ето по този начин, да тръгнем да ги навиваме на спирала. Като когато направим това упражнение с всяка една сламка, ще трябва да започнем да ги съединяваме. Като ето по този начин трябва да ги смачкаме в началото. Ето така. И да ги подпъхнем заедно. След което си разтваряме малко лепило. И намазваме вътрешната част. И както казах, започваме да навиваме на спирала. Придържате добре с палеца си, за да бъде максимално стегнато. Така, приятели, много е важно да го държите в ръка, докато смачкате другите сламки, за да не може спиралата да се развие. Хубаво е да си смачкате всички сламки предварително, не като мен. След което продължаваме. И така, приятели, след като сте минали и розовото, започваме с
цвета, който е бил по средата и завършваме с него. Този път мажете малко лепило вътре и подпъхвате сламката, за да може финалната да ви е бетон и да няма къде да ходи. След като и последната сте я залепили, е добре. Цялата поставка да я вържете с нещо, за да може хубаво да се залепи. И така фащате един конец и с негова помощ връзвате стегнат възел, който да държи цялата ви хартиена поставка. С останалото лепило нанасяте хубаво навсякъде, за да може още по-добре да залепнат. И издърпвате конеца ето така в края, където ви свършва сламката, за да може да залепне по този начин. И така, приятели, след това, когато изсъхне добре, е готова за ползване. Благодаря ви за подкрепата, приятели! Продължавайте да гледате, да харесвате и да споделяте със своите близки нашите нови епизоди. Вижте днешните артикули на mart.bg, а от мен чао и до нови срещи!